Здравейте! Това е банда Чернозем. Играем един спорт, който се нарича и ловим работи. Например, като телефони, монети и такива работи. Виждате моите приятели Станислав и Стилян как ловят. Няма нищо. За сега няма нищо. Ето ме и мене. Фанахме първото желязо. Вижте, елате да гледаш. Това виждате ли го? Това е желязо. Виж как се фаща. Виждаш ли го? Фанахме желязо, бра. Първа крачка. Чакай, че съм мръса. Иване, настъпи на елзът. Добре, ще го настъпа с Илио. Обещаме ви, качваме нещо, ама не може да качим сега за вълците. Вълците не са в Пловдив. Трябва да си ги донесем от тук, от там. Утре ще... някой друг... Всичките имаме апартаменти. Виж, Друг ден... Родители са много богати. Някой ден друг ще качим. Да знаете, ще правим канал и в TikTok. Да знаете, ще печелим и го там пари. Довиждане. Виждате моите приятели. Защо казваш, че ще печелим пари? Като не е за да... Като не е... Като... Не винаги се печелят пари в TikTok. Станислав, извиняй, просто се обърках. Ти като почнеш 1 милиард да правиш, ще какво? То няма ютубъри в света, които имат 1 милиард долара. Няма, мистер Бин скоро ще ги прави. 1 милиард долара. Най-абонираният човек на света, знаете, мистер Бис. 300 и няколко хиляди бяха там. 300 и няколко милиона абонати. Кой идва горе? Някакъв моторджия идва. От цел Чернозем. Това не е от Ръжбо, Тихо, не казвай. Ние сме село Чернозем, много съм разим с Ръжа, ако знаете историята. Ако знаете историята на село Чернозем, паднаваш. Малко да изпуснем магнитите. Паднаваш, ето. Тото обяснява ни така става. Майко ви да местим се. Тук няма за сега нищо, извинете за посовне. До сега са бив, не с Ръжво конаре. И с Ръжво. Настъпи сега тук и дръж. Добре. Ако и не мои приятели е там, се спомнят случката е там, да пишат долу в коментарите там. Настъпи хубаво. Ще настъпа добре. Кое бе? Те знаят за риба където бяхме. О, да. И аз съм негов приятел и си спомням. Това е най-добрият човек на света. Няма да... не, още ще качаме още маничко. Да не стане по-дълго видеото. Айде. Аз ще почна да Как магнит пишем, виждали ли с нещо? С пребивани криката. Ние сме най-готините на света. Вижте, качих една публикация в канала ми, че Слайде Клашърс ме харесал един коментар. Да го гледате. Пушара му викаме. Ама ние не му викаме. Не му викаме така, защото сме му фенове. Оттам взимаме част от... Мани! Това е сладко. Прави това. Да фърнаш тук. С едната ръка държиш, другата фърнаш. Петко го няма за сега, но до вечера ще дойде, ама няма да сняма до вечера. С нея, айде не им споменаем името. Дето, нали ви казвам, че сме изкарани. Да. И ти знаеш, Иване. Да, сетих се. Ако някой приятел гледа, пише в коментарите. Така. Да сега фанали ли сме? Магнита се откъсва. Верно. Я да снимам проблема. Чупи ли се магнита? Не, ама се отвърза. Въжето. Отвърза от другата страна. Станислава Яйла и своя така ще мятна. Майка ти да е ба! Елай дръж докато завързваш. Извинявам се хора за псовнята. Но няма как. Това е много ядосващо. Настъпа. Село Чернозем е много хубаво да дойдете на почивка. Има една църква, която има само 6 бройки в света. Елате да видите в село Чернозем и църквата.